Айде, Сашка. Цар си днеска. Днеска нямаш равен. Ако можеш сам да си окепчо, съшки те признам чак тогава. Нищо. Кука гамакато, мисля, че ползваш задна контра. Ако не ме лъжеш нещо. Нали? Нещо много ти скърца авансо, само че не знам на що се дължи това. Сигурно си закачил хубава риба. Так и ga измислим и това. Нещо ръката ли почна да те боли, бе, Саш? А? Оти не. Хубаво, ти такви ги закачаш се. Ти маленки не закачаш. Гребни си го с кепа, бате, покажал си го. Бати, цара, бати. Бати, цара, бати. Ти си бил цар, бе. Бати, цара. Ки ти викаме Сашо цар. А? Много редно си пак, ще да те прави. Може ли аз левата ръка да закача един? А? Какви с тия партали ще ги вадиш, човек? Мали, Саши, защото става, не се крий, искам да те снимам. За 2 минути таква рибичка вадиш с кривох на ползваш, ако не е тайна. Не е тайна. А? Уна го изпуснахме. И на Уналди. Цялата пувка го вкара. Не е тайна, не? И той метър, бе.